От днес мотосезон 2016 вече е открит. Близо 10 000 рокери се събраха пред храм-паметника Свети Александър Невски, за да поемат към резиденция Бояна. Шествието завърши с атрактивни демонстрации. За един от мотористите обаче денят се оказа съдбовен. Защо? Разказват Айше Сали и операторът Илия Иванов. Ако искаш да бъдеш щастлив за ден, напий се. Ако искаш да бъдеш щастлив за месец, ожени се. Ако искаш да бъдеш щастлив цял живот, карай мотор, гласи девизът на рокерите. Верни до край на усещането да летят по пътя, днес те си дадоха среща пред храм-паметника Свети Александър Невски. Всички от нас обичаме да караме мотор. Това е свободата, това е вятъра в косата, тя скоростта е след това. Много освобождаващо, просто не мислиш за нищо, наистина това му е най-хубавото на цялото нещо. Като малък карах малко мотор и след това спрях, за да не имах други ангажименти и да не се пребия. И сега пак на дърти години изкокорякват хората. Хиляди любители на високите скорости се събраха за мотошествие, с което откриха сезона и си пожелаха повече толерантност на пътя. Мотористите призоваха своите колеги да бъдат по-внимателни и да се вглеждат по-често в огледалото за обратно виждане. Преди да поемат с колоната, някои от тях показаха възможностите на атрактивните си возила. Други пък бяха избрали деня, за да направят съдбовно предложение. Полина Стоева, ще се омъжеш ли за мен? Да. Шумът на моторите огласи софийските улици и завърши с демонстрации край Националния исторически музей.